Сега в момента, дами и господа, гледате Иван Драганов, Иван Славов Иванов. Ще дърпа с ония пистак каруцата. Чакай да ви доближа малко. Ето го пистака. Пат прави. В момента ще го дърпам и сега само за малко. Гледаме Иван какво прави тук. Направи рекламна пауза. Направи го на пауза. Какво? Я да го спреш. Чакай, дами и господа, и чакайте. Какво? Пат. Дами и господа, гледайте Иван. Ето мотора е готов. Айде, Иване! Това е, вика, куршум на изтребител. Сега гледайте какво става. Ето, дами и господа, гледайте пистака какво прави. Гледайте, дами и господа. Коста! Свила! И така, пистака видяхте, дами и господа, как го дърпа и приключим. Идвам!